Здравейте, скил зад камерата. Отново. Ако се чудите защо въобще се захващам с тези неща и дали има някакъв смисъл, мисля, че в този момент ще си отговорите. Нахвърлил съм си няколко неща на лист. Не за друго, да не забравя нещо важно. Така че слушайте. Слушайте. Вече повече от 30 години колекционирам грамофонни плочи. И като се замисля малко по-дълбоко, няма никакъв смисъл в това те да стоят и да прашлястват по рафтовете и тази музика оцеляла с времето до тук да не се споделя и слуша, а да остане непокътната и забравена. И само от време на време да завъртам вкъщи по някой албум на стария грамофон и да се бия в гърдите, че съм много голям меломан и слушател на винили. Съвременна актуална чуждица, наложена от медиите. Винили. Ами честно да си го кажем, отново, няма никакъв смисъл в това. Музиката трябва да се слуша и да се преживява. Никога не съм разбирал колекционери, които си държат музиката само за себе си. Каква е ползата да трупаш и трупаш ценни и скъпи заглавия, ако в крайна сметка целият този твой труд не се осмисля и превърне в мисия? Не е ли по-добре да споделиш какво знаеш, какво си научил през тези всичките години, пък ако е речено да запалиш искрата в някой, да вдъхновиш друг, да помогнеш на трети, просто ще си благодарен и истински щастлив. И по този начин ще предадеш своя принос нататък и музиката ще намери новия си път. Мисля, че есенцията да бъдеш колекционер, ценител и меломан е скрита в казаното по-горе от мен. Намираш, откриваш, споделяш. Dig and share. Така трябва да се действа. Защото, като виждам какво се случва около нас с младежта и обществото и как болшинството залита по музика в кавички, в която стойността и качеството са толкова занижени и опростачването навсякъде вилнее, просто е грехота. Да не опитам да променя картинката и да не направя нещо с тази ценна колекция, събирана с години. От соул, джаз, фънк, блуз, афро, латин, добрия стар рап и още много и много интересни стилове, които съм събрал и докосват по свой начин моята душа. Ами това е. Сега предстои голямото чудене. С кое предаване да започна? Очаквайте. Скоро.